Само, че беше най-хубаво в цялата история. Това е за колегите ти от азиатските страни, които няма да дойдат на мен в България, ако ти видят. Добре да горе-долу се спреш, в крайна сметка. По моя начин. Да. Ти да снимаш ли, мамо? Really good. Okay, I'll try it. The doctor today Just kept on thinking something that that I was making fun of. because they always think that because they hear my accent in Bulgarian, like Може да цуквам с вкуса. they'll start like, oh, do you want to start next week? Like, no, I'm not the one coming This on one was next really week. good last time. I haven't tried it yet. She didn't like it, but you know. Учи I will try. спазъм на мускулатурата на Yeah, пръстите. all day. I'm proud of myself. Не дай, че там ще ти изследват нивата на... Нали знаеш, биофизика. Шкутко. Сега ще го събера това. Знам не знам как. В крайна сметка успяваш. Задобрявам се всяко Аз се време. бях заребила да си ям салатата с клечки. Къщи. In time you eat Making one, I fun. already ate three. Виждам до сега.